трябва повече изкуство да проникне и в преподаването. Абсолютно. Защото преподаването не е формален процес, то не може да се нареже на части, то не може да се оцени, не може да се подреди в кутийки. Колкото повече се опитва една система това да направи, толкова повече задушава. Системата се опитва да намали вариацията на качеството преди това. Тоест да няма училища, които дават лесно 6, други, които дават супер трудно и да е означателно също оценките. Обаче, начинът по който се прави у нас и в много други места на Запад, той потушава другата вариация. Изобретат разликите между децата, различните силни страни, различните умения. Тази подоформна вариация, хората да знаят различни неща, да имат различни умения да се допълват, а не да са изразени по еднакъв образец. Изразено по еднакъв образец е за система от невзаимодействащи частици. Само, че това е най-лесната част от физиката и това част от физиката, която е най-малко свързана с реалния живот. В реалния живот имате сложни системи, където всичко си взаимодейства на всякакви скали и нещата са много по-сложни. И когато има такова взаимодействие, ние искаме децата да знаят как да го правят. Тая конференция и за децата, тя и за възрастните, тя и за. Без значение на какво научно ниво сте. Винаги има какво да се покаже. И цялата идея е да се получи точно като един фазов преход, в който всички скали от малките деца до професори и академици зависят силно помежду си и заедно общуват. Да.